Здравейте, ще правим Whisper Challenge. Това ще го направя поради двата абоната. Двама човека са се абонирали за мен. Ще ги направя. Таки двата меси. И ще направя това заради двата абоната, където се абонирахте за мен двама човека. Искам да ви благодаря, който да е бил. Продължавайте да ме гледате. Продължавайте да ме гледате. Скоро са може да станат 202, скоро може да станат 2002, след това може да станат 2 милиона и 2 милиарда и 2. И да. Така че сега продължавате да ме гледате. Не знам как се стримва. И ето ни отново. Започнем клипа. Whisper Challenge, който не знае какво е Whisper Challenge. Това е футболно, къде трябва да отворите гради. Вижте какво слънце пече. Хубаво днес времето. Тренировка на... Не е време за тренировка с топките. Ще вземем 3 топки. Тази. Тази. Вижте какъв Бразил. И ето тази. След сестра ми тя ще пусне клип с мен. Казах целият му спечелинч, понеже тя играе футбол. Аз ходя на тренировки. Аз вече започнах. И ето и нея, и тя ще играе. Снимаш ли? Да. Айде започваме Whisper Challenge. Така, първият опит. Града. Къде си? 3 точки печеля от камерата. 3 точки печеля. Некъде без интернет. Няма да влезеш в YouTube. Така. Да. Първа града печеля 2 точки, да. Да, печеля 2 точки. Значи тази града е 2 точки, отзад е 1 точка, горната града е 3 точки. А който направи Бразил или English, получава 4 точки. Втори опит, пропуск. По 3 опита правим. И има други топки, цели. Ето, така. Так. Града! Да, аз имам общо 4 точки. Това виждате сестра ми. Тя, да видим дали ще отседи. Ооо! Бати! Ама то не беше Бразил. Тогава колко? 3, защото цели тая. Всъщност аз имам 6 точки, защото целих външната града и след това пак външната. Пак цели! Так, я ще целя по-отделно с другите топки. Ооо! Оцелих града. Аз не. Аз ще да взема оная. Аз ще си да. Не карай. Ще им шут. Така че да ви шутя. Бразил. Файса. Кой ще Ооо! 1 точка. Аз имам 2 абоната. И да ми дадете общо 66 абоната. И имам 14% батерия. Гати авто. 2 гради. И English 4 точки, плюс 3, 7 и още една 8 точки. 8 и 4, 12. Имам 12 точки. Ако може да някой ни гледа, дайте ми още тук. Колкото искаш, аз имам 2.
Благодаря ви за 2 абоната. Това е специален клип за 2 абоната. Тате, снимам. Снимам. Клип. И Ева снима. Тя има канала, аз имам 2 абоната на канала. Аз повече абоната ще имам. Щом ти сега имаш на и правиш втория си клип, аз правя 8-я си или 9-я. Аз правя 9-я си клип или 8-я. Не помня точно. Оле, имам 9% батерия, брат ми. Оле, Боже, гледам снимам моят камера. Моят колко е чак не може да... 20 и няколко ще е твоя. Да, бе, 28. Пак. И това беше от мен. Това ще бъде Whisper Challenge. Може и да не е бил много специален, но все пак. Да, и чао.